Защо търсите живия сред мъртвите? Няма го тук, но той възкръсна. Защо търсите живия сред мъртвите? Възкръсна, възкръсна от смъртта. Той е този, който ни спаси, омини греховете и прости, изведени от мрака и гълта. Той е принца на мира. Той е този, който ни спаси, омини греховете и прости, изведени от мрака и гълта. Той е принца на мира. Алелуя! Алелуя! Той е жив и победи смъртта. Алелуя! Алелуя! Той е жив и победи смъртта. Защо търсите живия сред мъртвите? Няма го тук, но той възкръсна. Защо търсите живия сред мъртвите? Възкръсна, възкръсна от смъртта. Той е този, който ни спаси, омини греховете и прости, изведени от мрака и калта. Той е принца на мира. Той е този, който ни спаси, омини греховете и прости, изведени от мрака и калта. Той е принца на мира. Той е този, който ни спаси, омини греховете и прости, изведени от мрака и калта. Той е принца на мира. Той е този, който ни спаси, омини греховете и прости, изведени от мрака и калта. Той е принца на мира. Алелуя! Алелуя! Той е жив и победи смъртта. Алелуя! Алелуя! Той е жив и победи смъртта. Победи смъртта.